Когато чуе пожарната аларма, сам спокойствие запазва. Ако си в беда, извикай го веднага. Той готов е на всеки да помага. Затова се дръпни, път направи. Сам ще дойде и ще те спаси. Той е наблизо и винаги там. Герой е пожарникарият сам. Чуе ли аларм звън, сам затича се навън. Щом изпаднеш на беда, сам ще подаде ръка. Спорете път сега, пожарникарят сам, бърза да спаси града. Пожарникарят сам ще е пръв най-отпред. Сам е герой. Профилмс представя Пожарникарят сам.